Боеш биш така премана закона за насилие. И всички тази ние внуци и силови уръстиха. Ти, Бойко ти Димитров, ще ми декларира трава, че има. А в нашия град, мой приятел Тошо, има пари от Чета София и журналист. На Богам, на какво киноцентъра, Бояна. Обградено с тел, на висока тел, като концлагери, такива бетонни, знаеш, извините на врата. И един хубав българен едър с мустаци, оре, с два големи бели билова. Не бях виждал, ако ти кажа от 33 не съм виждал. Бял бил с такива големи ръка. Създава се сумречна атмосфера на дезинформация, на лъжи, на хамилионство, на оплюване. Сияза! Черпата, като ги кръщавате с кърва. Аз го бивам за черпата, а въста ви ми бя, ми бя. Сяда. Да, ще се изключи за лицата. Ти ми дълго чучерани. Вика с кърва, ти ми дълго. А му за черпата да стане. Подоши има и за жия. И аз обърните, Валя, обърните, че си кръщу това, бе, да. Да,
Хайде се малко бой да направим първия музикален поздрав. Дай го първо. Thank you.
Yeah.